Грипът и острите респираторни заболявания продължават да върлуват. Лекарите предупреждават, че наблюдават и осложнения сред заболелите. Междувременно се говори, че има и нов тип парагрипни инфекции. Подробностите ще научим сега от Биляна Борисова, а още от експертите, след малко от професор Тодор Кантарджиев, който ще дойде тук при мен в студиото. Биляна, здравей! Здравейте, ние се намираме в кабинета на доктор Людмил Джорджов от Монтана, обща практикуващ лекар. От него ще разберем всъщност има ли осложнения след грипа? Наблюдавахте ли от началото на годината до сега? Какви са те? Здравейте на вас и вашите зрители. През тази година, в, както всички знаете, в област Монтана не беше обявена грипна епидемия. Случаите на грип имаше през последните две седмици, които бяха значително по-високи, до 135 на 10 000. Но бяха единични осложненията и това бяха повече осложнения от страна на дихателната система, така наречените вирусни пневмонии. Но, както се казва, за добро нямаме тежки осложнения и починали. За парагрипни инфекции обаче ще заговори. Сега през пролета, като че ли, повече тях ще наблюдаваме. Какво, как, какви са те? Значи през изминовата седмица. Интересна. Истината при нас преобладаваха повече ентеровирусите, което е малко атипично, но то се свързва с това, че през месец време температурите бяха доста по-високи. Имаме единични случаи на респираторно синцитиален вирус, както и единични случаи на парагрипните вируси. С две приказки, парагрипните вируси са четири типа, но засягат предимно малките деца от 0 до 4 години, както и те са най-много случаи и 5 до 9 годишни предимно с бронхиолити и засягане на белодробната система. А осложнения има ли от тези парагрипни инфекции? Ами няма тежки осложнения. Има децата, които са с по-сериозни осложнения от рода на бронхиолитите, са на в детско отделение, но всичко завършва благополучно. До кога ще се наблюдават тези инфекции? Ми, Има ли сезон за тях? Те това, е, това, това, е пролет, това е, това, е пролеп, това е пролетния е сезон. Единични се случаи. Тук е другото, което трябва да кажем, че за този сезон превода варицелата. И имаме доста случаи на варицела, както в цялата страна. Как протича? Имате ли наблюдение? Ами от единичните случаи при мен минават повече възрастни па пациенти, но доста леко протичат. Доста леко единици са с осложнението, които са прияти в детско отделение. А с COVID-а затихнаха ли неща? Почти затихнаха. За миналата седмица, по данни на Рези и Монтана, има един регистриран случай на COVID. Един съвет към всички зрители, към всички пациенти, въобще хората, към хората сега? Да не провеждат самолечение. Нека а, приемат така наречените ОТС продукти, но когато настъпят някакви по-сериозни осложнения, да се обръщат към лекар, а не да прибягват към антибиотици. Нищо, че правителството направи опит да ограничи и приема, всеки намира вратичка да си ги купува, а па все пак антибиотиците не са бомбони. Актуална информация от доктор Людмил Джорджев от Монтана. Грипа отихва, но пък има и други вируси, които атакува сега през пролета. Билянка, благодарим ти за тази информация. А сега ще научим още от професор Тодор с когато внимателно слушахме живото включване на Беляна Борисова. Добре, сте ни дошли, професоре. Радвам се да ви видя. Добро, слънчево утро, празнично! И да кажем сега, има ли основания наистина за притеснение, че чета, между другото и аз последните дни, а, някакви стресиращи заглавия, нападани, пара, грипа, това малко преекспонирано е? Ужасна работа, ужасна работа. Да. Сега колегите се беха подготвили и разбира се, много хубаво беше включването и много полезно за хората. Сега ще кажа някои неща, които са на базата на Uh, постоянните изследвания, които се правят и данните са за деветата седмица. Седмицата, която с нощи свърши. Деветата седмица е първата седмица от грипния сезон, този грипен сезон, когато имаме във всички области намаляване на случаите. Защо? Предишната седмица имаше някои области на общото намаляване, някои вървеха нагоре, като да речеме област Видин, област а, Силистра, област Ямбул, а пък преди три седмици общо спадат случаите, защото от четири седмици случаите спадат на грип. Преди три седмици спадат всички случаи, ама се увеличават при Дечорлигата. Сега вече няма такова нещо. Навсякъде падат случаите. Сега, разбира се, няма да бъдем изморени от Парагрип, защото парагрип е едно заболяване много по-леко от грипа. Какво представлява? Толкова да, да леко. Ами то не засяга белия дроб, не дава осложненията бактериалните, които при една грипна системна инфекция първо намаляват и имунитета, втора една седмица си неработоспособен, пък и не ти си ходи на работа. И разбира се, 10-15% от хората прекарали тежък грип, като системна вирусна инфекция, има осложненията. Това са бактериални пневмонии, това са а, инфекции, плюс това и от една възраст нагоре, вие сте млада, ама от една възраст нагоре, си знаеш, че като изкараш някакъв грип или тежка вирусна инфекция, това, което ти се обаждало, да речеме бъбреците, пак а ще се обадат. А, така. Това са осложненията. Но парагрипа е лека инфекция, която няма нужда от Диагностика лабораторна, която няма нужда от регистрация, както е грипа и коронавируса, които натоварват здравната система и когато има пикове на заболяването, трябва да се вземат много сериозни мерки. Парагрипа е един от 16-те вирусни инфекции, които са характерни за зимния сезон и които, откакто съм директор, Националния център се изследват. И мога да ви кажа сега в момента, наистина, явява се пара грип, който обикновено се явява в началото на грипния сезон, есента, късната есен, и обикновено пролета, тази година пролета дойде по-рано, и дайте да и се радваме и да не се плашиме. Тоест това е нещо, което го има винаги, всяка година, не е. Ма разбира но... се, да. Просто ни бомбастични заглавия, които ами леко Ами много добре хората. звучат, пък и някои ползват думата върлува, ама нищо не върлува в момента. Добре, т.е. Парагрипа е едно състояние, което... Едно не състояние, не бактериални... да, подобно на бокавирусите или на бокавирусните инфекции. Е... Подсмърчаме малко температура. Еми да, да, а, да. Добре, а по отношение на този ръст на респираторните заболявания, всъщност това, обвързано ли е с пара грипа? Т.е. пара грипа, влиза ли в тази категория или значи, говорим за друг вид се, заболявания. Че имаме намаляване на броя на респираторните заболявания. Ръста е, може би някои колеги, които много четат или временно четат да. много и така се притесняват, защото сега, ако искате, ами айде да си разправяме, защото в момента обстановката с респираторните инфекции е много добра, фактически нещата върват към нормализиране. Това, което предупредих преди месец, mm -hmm. че може да очакваме следващите седмици увеличаване на а, така наречения коронавирус на SARS, коронавирусната инфекция, но тя е вече лека, не натоварва здравната система. Ако искате да се плашиме, да речеме, сега ще започнат гъбичките, няма като стане топлото време, няма нужда. обаче, чувам, се ко... потиме. че и... кърлежите вече са нападнали Варна и сега за Айде е да кажем няколко думи. <laughs> Давайте, много хубав да. повод взимат отказаното. За кърлежите и за комарите. Особено за комарите, което много ме притеснява. Защото политиците, особено сега новите кметове и прочие, трябваше вече да са взели мерки да са направили търковете за унищожаване на комарите. Защото сега ще кажем една обществена тайна, която на науката е известна, но в нашата страна не се ползваме от тези успехи на науката. Комари се унищожават, докато са във водоемите. Докато техните ларви и яйца са във водата, в заблатените места, около реките, около блатата, в влатата, когато се хвърля не какво да е, не някакви отрови да изтрепат пчелите и другите насекоми и хората, а се хвърлят едни бактерии, които то е един бацилус тюрингензис, вариант Израели. Това е един бактерий, който е безопасен за всички други организми, включително насекомите, включително пчелите особено, който като се хвърлят в а, водните басейни, ларвите на комарите започват да ги едат, запушва се тяхната дихателна и храносмятелна система, те умират и нямаме комари. Обаче това и... казвате, не го ползваме. Или, друге. да, или имаме значително по-малко да. комари. Защото като пукне пролет, като се раззелени гората, а за раззелени се гората, вече всички мероприятия, свързани с пръскане за унищожаване от комари, са много ниско ефективни. Една тайна, те го знаят пчеларите, пчелите са над лисата, а комарите са под лисата. И тогава много е ефектно политически, да речем, и ние аероплани, като тръгнат и не особено хеликоптери, сега много е актуално. Като започнат да пръскат, хубаво пръскат, ама за 2-3 дена, като пръскаш по Донавието, за 2-3 дена осъзнателно намаляват комарите и населението, но след 3 дена отново ги има. Значи сега, ако не се вземат тези мерки, значи или са некомпетентни, или няма добри съветници, аз как съветвам общината столичната. Или нямат добри съветници, или целят нещо друго, което е много по-скъпо, но много, много пъти не ефективно. Сега в случая с комарите, говорихме преди няколко седмици с, с Първо Хилев по темата за денга. Която... А, той от чужбина човека. Да. да, много симпатичен колега, много подготвен и много добре говори. А опитахме се да не всяме в никакъв случай паника за това, че денга идва тук в нашата това паника през зимата комарите... Денга. Не може да има, не, защото не няма комари. Не, за предстоящите летни месеци а, с комари ще. А, преди 10 години с едни бамбукови цветя така. декоративни си вкарахме така наречения тигров комар. Да. Тигровия комар е този, който пренася тест треската треската денга, треската чикунгуня, mm -hmm. зика с да. опасността за бремените. Сега, лошото е, че този комар за 10 години... От а, един приморски град го позволихме да се разпространи във всички големи градове по морето и всички големи градове в нашата страна, които са с надморска височина по-малко от 200 метра. Те, които сме на високо София, още сме пощадени, защото не е толкова толков, горещо и не е толкова топла зимата. Но... А, този комар а, е опасен, защото първо лети през деня, второ лети ниско и хра... хапе по краката, трето по-дребен е от нашинския комар, защото нашинските комари те от 18 часа до 6 часа сутринта са. Те са нощни птици. Докато тигровия комар хапе през деня и пренаса те опасни тески. Какво е опасното на тези трески, ако не се не се усетат на време, както швейцарския колеги, що сте говорили, значи сме обърнали внимание на обществото, да не спът някои хора и да не се занимават с малотемие по големите здравни заведения. Добре. Професоре, на финала сме на нашия разговор и за това да, да ни кажете как да се порадваме на пролета, ама здрави. Тоест, някакви практични съвети, които а, често така. искаме от вас. Има ли слънце, да сме на слънчевата страна на улицата, има ли слънце, да сме сред природата. А, в момента няма нито кърлежи, нито комари. Кърлежите ще се появят, когато дневните температури се дигнат над 5 градуса среднодневните. И първите кърлежи ще бъдат дермацентори, които толкова не пренасят лаймските и другите болести. Но има ли топло време, има ли кърлежи, не трябва да се гази тревата. Тревата не трябва да се гази, като бег дете. Имаше едни надписи, ама сега хората вече не могат да четат. Не гази тревата. Ебе, то за това сме го направили. Аз съм от както бех директор, на сайта на, на, Националния център, на първата страница има една стрелкичка. Ако така. е нагоре, се увеличава коронавируса. Ако е надолу, защото те, дето ги викате тук да обясняват, те обикновено не четат, поне така да се ориентират по стрелкичката. Благодаря ви, професоре. За коронавируса няма да ви питам, защото а, спокойна е картината, понека момента. Спокойна е картината в момента, да. Някъде. Така че, а, благодаря ви още веднъж. Ще разчитаме на вас. Те Първо ще започнем да говорим за кърлежите и комарите. Защо повдигнахме темата за кърлежите? Ето за глави от преди един час. Кърлежите нападнаха. Варна още през февруари. Явно някой е намерил някой кърлеж. Ами, намерила някъде. някой кърлеж. Некъде се е валял на топло около да. А, а, парното. Да, да, да. Благодаря ви. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми, поглеждаме към тях.